Ако преди една година, в края на миналата 2021, сме си представили и сме планирали как би изглеждала 2022, надали някой в най-смелите си планове е предполагал, че в Европа отново ще се води война. Успяхме ли да оценим истинската цена, тежката цена на войната? Мисля, че да. Опасението ми е, че хората сме свикнали да се адаптираме към ситуацията. И ако войната продължи твърде дълго време, ще започнем да я приемаме като нещо нормално. На този етап мисля, че има осъзнаване в обществото, че това е нещо лошо, нещо, с което трябва да се борим, една несправедливост, която трябва да бъде коригирана. Но не знам какво ще стане, ако ситуацията продължи още няколко години, например. Искрено се надявам наистина да приключи по-бързо. На фона на 300 дни война, на фона на хиляди жертви, вярвате ли, че скоро ще дойде нейния край? Вярвам, че все пак има и добро у хората, защото тази война наистина вади както най-лошите, така и най-добрите ни страни, виждайки колко много хора се опитват да помогнат. На фона на снимките, които гледаме, осъзнахме ли, усетихме ли, чухме ли историите на бежанците, които дойдоха тук в България и минаха през България? Някои ги чуха, други не ги чуха. Чуха ги гражданите, много хора ги чуха, които отвориха домовете си, които ги посрещнаха и направиха безброй много неща. Чуха ги организациите, които ги подкрепиха, чуха ги хората, които искаха да ги чуят и не ги беше страх. Трябва ли да има повече разговори за истинската стойност и цената на войната? Категорично да, трябва да има разговори, които не трябва да са плашещи, те не трябва да всяват смут. Наистина много ни липсват лидерски разговори от високи трибуна, нали, от най-високата трибуна, които да дават спокойствие на първо място на българите, тъй като сме в България. Виждате ли скорошен край на тази война? Не виждам скорошен край на тази война, дори тя фактически да приключи, тя няма да приключи дълго време в съзнанията на хората, които са преживели. Тя няма да приключи за децата. Тя няма да приключи до края на живота, но това е много време. За децата е много време. Войната е страшна, но когато тя е реалност, ние не можем да се страхуваме. Се страхуваме, няма да ни има. 300 дни война, хиляди жертви. Виждате ли край на войната скоро време? Виждаме надеждата и всички се стремим към този край на тази война, защото тя наистина е нелепа в нашия цивилизован свят. Искаме всичко това да приключи и затова ние като народни представители дадохме своето решение, за да предоставим военна помощ на Украина, за да могат украинците да се защитават така, както наистина те имат нужда срещу този агресор. За 300 дни война, хиляди погубени жертви, вижда ли се края? Ами аз не го виждам. Вие виждате ли го? Всички си представяме различни сценарии за края, но за жалост, не знам, Велизар може да каже като военен експерт, но на мен ми се струва, че нито един от тия краища не е оптимистичен. Най-ужасното обаче е именно идеята за хронифициране на войната, идеята, че това е нещо нормално, идеята, че това е ежедневие, защото хората почват да го приемат като част от живота и спират да изпитват чувството на съпричастност, което ни помага да бъдем част от случващото се. И всъщност моите усилия са насочени именно натам, да припомням на хората, на ближните ми, че нещата не са нормални и че трябва да се помага. По отношение на въпроса ви за края на войната, това, което мога да добавя, е, че колкото по-далече е този край, толкова по-висока е цената, която плащаме, и толкова по-лош ще бъде този край. Ако искаме по-бърз край на агресията на Русия в Украина, ключът е още по-консолидирана помощ, военна за Украина и натиск от всички страни, включително от Китай и другите страни, членки на Съвета за сигурност на ООН. Един бъдещ свят, за да бъде стабилен, включва Украина в НАТО.